Здравейте, от Geraka.com представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е фурна за вграждане. Тя има 15 функции плюс 17 предварително зададени рецепти. Има изцяло сензорно управление, двоен текстови графичен дисплей, електронен контрол на температурата, сонда за месо, старт-стоп програмиране, свалящ се макси-грил, двойно странично халогенно осветление, функция за готвене на ниска температура, има дори турбофункция. Освен това има функция размразяване, има поддържане на храната топла, функция за лесно почистване наречена хидроклин, има автоматично бързо предварително нагряване. Виждате как се отваря в момента иноксовата дръжка, вътре тавичките. Има изцяло свалящо се вътрешно стъкло на вратата, има 5 нива за готвене, има телескопични водачи, виждате на тавите, има филтър за мазнини, има охлаждаща система с смесителна камера и вентилатор, има автоматично изключване при отваряне на вратата, има блокировка на управление за по-голяма безопасност. Виждате колко интересен е.